И здравейте хора, аз съм Ники и тук с мен е Толчо. Днес ще играем на една игра, шефнесто предизвикателство. Толчо ще е пръв. Нека да започваме. Пускай музиката. Чакай сега. Готов ли си? Давай, казвай. Току-що мина Чичо. Току-що мина Чичо. Току-що мина Чичо. Обичаш ли? Какво? Току-що мина Чичо. Айде. 1-0 за Ники. Да. Една за него. 1-0 за Ники. Току-що мина Чичо казах. Току-що мина. Кой? Пази се. Дали ти 100? Обичаш. Ще мина Мишо. Току-що мина Чичо. Ма пускай песен, не малко такива песен. Да не свършиш. Да, остиги това. Деба майката. Обичаш ли спагети? Каза ли това изречението? Обичаш ли спагети? Обичаш ли? Спагети. Обичаш ли дърсък? Спагети? Да. 2-0. Ама, 2-0, бе. Ама, знаеш, аз не чух това спагети, ама понеже от миналия Аз клип Марио казах, каза, обичаш ли обичаш ли? дърсък? Да, ти каза. Аз сега казах, обичаш ли дърсък? Давай, Толичко. Да, аз ще пускам песни, защото вие... Добре, хора, май ви се гледа малко тъмно. Не знам. Аре, бе, ости телефона. Гледа се тъмно, бе. Добре, ето тук. Айде. Добре, контейнер. Я? Контейнер. Повтаряй му, бе. Контейнер! Памперси. Контейнер! Контейнер. Да. Да, не. 2-1. 2-1. Давай. Казвай точно. Аре, бе! Свърши музиката, айде. А, Айде, казвай. Голяма къща. Къща. Голяма къща. Къща. Голяма къща. Малка къща. Голяма къща. Голяма къща. Да. Добре, че ми направи така с това. Айде, бе. Готов ли си? Давай, казвай. Чакай да си ги пукна. Малка къща. Какво? Малка къща. Малка къща. Ники, после му. Малка къща! Малка тиста. Има още един шанс. Малка къща. Малка къща. Малка къща. Малка писта. Малка къща. Добре. 4-2. 4 на 2. 3-3-3-3-3. Нали беше 3? 3 на 2, 3 на 2. И с това 4. О, да, бе, 4. 4, бе. 4 на 2. Аз бех 4 на 2. За него. Добре. Тон. Голям колец. Голям колец. Голем? Колец. Голем! Колец. Колец! Колец. Колец! Да, голям колец. Голям колец! Добро утро. Ти викаш колец. Викам колец. Аз се чувам колен. 5 на 2. Орица.
косми на краката. Айде, давай. Чакай, ще забравя презента. Толчо, хитрецо ти. Я го виж той как се ги намалил тук. Увеличена до края. Айде, давай. Добре, значи минават хора. Минават хора! Мармот! Минават хора! Минават хора! Имаш още 2 опита. Минават хора! Минават хора! Минават хора! Ето ги. Минават хора, а не хора. 5 на 3. Айка, това е бутей. Ники, без да мамиш. Не, мама. Ай. Давай. Тротинетка. Тротинетка. Тортинетка? Да. Това е лесно вече. Вече. Говори. Значи... Голямо колело. Голямо колело. Голямо колело. Не. Голямо колело. Това е. Той каза големо, а аз голямо. Голямо колело, бе. Колко е вече? Аз губих, вече е 6-4. 6-4. Не, чакай. 6-5. Е. И Ники победи. Yes, хора! Аз съм най-добрия на 16-то предизвикателство и надявам се клипа да ви е... Значи оставете лайк, абонирайте се за Марио канала, харесайте клипа, дайте лайк и ако... Дайте лайно. Дайте по едно и готово. Чао!